На 7 октомври 2023 година Хамас извърши брутална атака срещу Израел, убивайки 1300 цивилни. Светът бързо осъди нападението и изрази солидарност с Израел. Европейският съюз също поне до някъде. Бившият унгарски комисар Оливер Вархей беше първият, който реагира, като обяви замразяване на помощта на ЕС за палестинците. Проблемът? Той не се консултира нито с колегите си, нито с държавите членки. Европейската комисия бързо се дистанцира от изявлението му и докато хуманитарната криза в Газа се задълбочаваше заради военния отговор на Израел, посланието се промени отново. Помощта няма да бъде замразена, тя ще бъде утроена. Междувременно Жозеп Борел, тогавашният върховен представител на ЕС по външните работи, зае различна позиция. Той осъди Хамас, но също така критикува Израел за прекъсването на водоснабдяването, електричеството и горивото за Газа, наричайки това нарушение на международното право. А после дойде и Урсула фон дер Лайен. Тя не се ограничи само с изявления. Тя отлетя за Израел, предлагайки безусловна подкрепа от името на Европейския съюз, без призиви за сдържаност, без позоваване на международното право, само твърда подкрепа. Но държавите членки не бяха съгласни. Испания, Ирландия и Белгия изразиха разочарование, а фон дер Лайен се сблъска с политически отпор, тъй като позицията й се възприе като небалансирана, пристрастна и не отразяваща позициите на целия ЕС. А къде беше Шарл Мишел, председателят на Европейския съвет? Малко объркваше с толкова много политически играчи. Неговата роля беше да ръководи дипломацията на ЕС, но той дори не беше поканен или информиран за посещението на фон дер Лайен в Израел. Доста неловко. През същия период САЩ, федерация с една единствена външна политика и единна система за отбрана, действаха бързо. Изпратиха 2 самолетоносача в региона, ясен сигнал към Иран и Хизбула: не разширявайте конфликта. Тогавашният президент Джо Байден, заедно със своите държавен секретар и министри на отбраната, замина за Израел. Посланието беше ясно. Солидарност с Израел? Абсолютно. Виждате ли проблема? ЕС се бори да намери единен отговор на глобалните конфликти. Постигането на съгласие за думите е достатъчно трудно, а предприемането на действия е още по-трудно. И тук има 3 ключови проблема. Първо, има институционално съперничество в рамките на ЕС. Само погледнете участниците. Председателят на комисията, председателя на Европейския съвет и върховният представител за външните работи. Кой наистина е на върха? При покриващите се роли създават объркване, конкуренция и смесени съобщения. Второ, дълбоки различия в симпатиите и интересите между страните членки на ЕС. Вземете, например, Близкия изток. По исторически причини Германия, родната страна на фон дер Лайен, чувства специална отговорност за защита Израел. Поради географски и исторически причини, страни като Франция, Италия и Испания са склонни да се чувстват по-близки до арабските държави и палестинците. Междувременно, страните от Централна Европа, които се присъединиха към ЕС през 2000-те години, се присъединяват по-инстинктивно към Израел и САЩ. Третият въпрос е конфликтът между ценностите и интересите на ЕС. Въпреки че насърчава демокрацията, правата на човека и върховенството на закона, той също така дава приоритет на стабилността, икономическите интереси и контрол на миграцията. Тези конкуриращи се цели често подкопават способността му да действа решително. Но всъщност има и четвърти ключов проблем, вероятно най-големият до сега. Но за да разберем, нека се обърнем към следващия ни голям казус – войната в Украйна. Веднага след като Русия нападна Украйна през 2022 година, ЕС се представи изненадващо добре, поне по исторически ниските си стандарти. Държавите членки бързо се обединиха в осъждането на агресията на Русия. ЕС взе силна политическа позиция заедно с НАТО от първия ден. С впечатляваща подготовка от страна на комисията, лидерите на ЕС постигнаха съгласие в рамките на дни за силен първи пакет от икономически санкции. ЕС дори обяви първи си план за финансиране на доставките на оръжие за Киев. Но когато разгледате ефективността на външната политика на ЕС в този конфликт, заключението е трудно да се избегне. Това не бе достатъчно. Русия не бе отслабена до степен да принуди президента Владимир Путин да промени курса. Нито пък ЕС предостави на Украйна военната и икономическата подкрепа, необходима за победа. Без лидерството на САЩ, масивната военна помощ, разузнаването и цялостната стратегическа подкрепа, Украйна можеше да бъде победена до сега, въпреки усилията на ЕС. Но сериозно, нека спрем за момент, за да помислим колко лудо е това. През 2022 година Русия имаше БВП от 2,26 трилиона долара и население от 143 милиона души. За сравнение, ЕС има БВП от 16,7 трилиона долара и население от 449 милиона. Цялата икономика на Русия е с размерите на тази на Италия. И все пак ЕС не успя да използва мощта си, за да насочи хода на войната. Просто казано, мощни държави от ЕС, като Германия и Франция, направиха твърде малко, твърде късно. Сега си представете, ако Русия нахлуе в Канада, съседа на Съединените щати, наистина ли си мислите, че войната ще да се проточи и днес?
Вместо проактивна, единна стратегия, това, което видяхме, е реактивен подход, помагайки достатъчно, за да се предотврати падането на Украйна, но никога достатъчно, за да се обърне решително хода на събитията. И това ни води до четвъртия ключов проблем. ЕС всъщност няма много власт или влияние. Въпреки всички президенти и институции, когато става въпрос за външна политика, истинската власт е в ръцете на страните членки. Разполагане на войски, доставка на оръжия, тези решения са твърдо в ръцете на страната. За разлика от Съединените щати, които могат да мобилизират самолетоносачи, да изпращат войски или да действат едностранно в отговор на криза, ЕС остава зависим от националните войски. И така, какво всъщност може да направи ЕС? Съществува така наречената обща външна политика и политика на сигурност. Много общо казано, но по същество позволява на страните членки да се споразумеят за колективни отговори на глобални въпроси, като санкции, мироопазващи мисии или дипломатически изявления. Тези позиции са правно обвързващи, което спомага за поддържане на известна последователност във външните послания на ЕС. ОВППС се ръководи от върховния представител по въпросите на външните работи, който представлява ЕС в международен план и координира дипломатическите усилия. Тази роля свързва Европейската комисия, която се занимава с изпълнението на политиките, и Европейския съвет, съставен от 27-те лидери на ЕС, който осигурява стратегическа насока. Но ОВППС има ясни ограничения, което ни води до петия и последен проблем за външната политика на ЕС. Решенията изискват единодушие между всички 27 държави членки. Процес, който често забавя действията или ги спира напълно. Само погледнете борбата за приемане на санкции срещу Русия, като Унгария многократно налагаше вето на всеки ход. Накратко, външно-политическата рамка на ЕС съществува, но тя е толкова силна, колкото е слабото му звено. Това са 5 ключови проблема, пред които е изправен ЕС, когато става въпрос за външна политика. Въпросът е, какво може да направи ЕС, за да реши тези очевидни проблеми? Първо, за Бога, нека реформираме абсурдно сложната мрежа от институции на ЕС. Вие знаете ли, че те са 7 на брой? Време е да опростим и премахнем дублирането им. Наистина ли имаме нужда от толкова много представители? Честно казано, не мисля така. Един единствен, който да представлява целия съюз, би допринесъл много за решаването на тези проблеми. Освен това, върховният представител се нуждае от ясен мандат за координиране на външната политика, развитието и санкциите на ЕС. Така че фон дер Лайен, удръпни се за момент. Или поне нека се уверим, че всички говорим с един глас. Най-трудната част, разбира се, ще бъде осигуряването на много по-голям ангажимент от страна на държавите членки за обединяване на техните интереси и ресурси. Вземете, например, Олаф Шолц, който се обажда на Путин без да се консултира с ЕС. Такива неща трябва да останат в миналото. След това трябва да премахнем правото на вето на отделни държави членки и да преминем към гласуване с квалифицирано мнозинство. Период. Само тази стъпка ще реши 2 ключови проблема. Първо, ЕС ще стане по-бърз и ще може да взема решения, дори ако няколко държави членки не са съгласни. Второ, тя ще се справи с въпроса за различните национални интереси, като принуди страните да правят компромиси, вместо да им позволи да блокират целият процес. Това ще позволи на ЕС да установи външно-политически ценности с средносрочни и дългосрочни цели, точно както правят САЩ. И това ни води до най-важната и най-трудна стъпка – да дадем на ЕС действителна компетентност да действа във външната политика. Без това ЕС никога няма да има реален глас на световната сцена. Това означава да се създаде мандат за ЕС да използва военна сила, когато необходимо, независимо дали чрез ударна сила на ЕС или координирана комбинация от национални военни. Реалността обаче е отрезвяваща. Може ли да си представите френския президент да се съобрази с Брюксел по време на криза в Близкия изток или Африка? Не мога. Също толкова немислимо е Париж да отстъпи постоянното си място в Съвета за сигурност на ООН на ЕС. И нека не се заблуждаваме. Германските канцлери вече не са склонни да изоставят собствената си национална линия, когато става въпрос за отношения с Русия или Китай. Но ето каква е суровата истина. Докато Париж и Берлин не са готови да обединят повече от външнополитическия си суверенитет, усилията на ЕС да има по-голяма геополитическа тежест ще продължат да се провалят. Без тази стъпка, най-големият търговски блок в света ще стане малко повече от страничен наблюдател и коментатор, неспособен да защитава интересите си, да не говорим за ценностите си. А какво мислите вие? Напишете в коментарите вашето мнение как може ЕС да развие своята външна политика и да има по-голяма тежест на глобалната сцена. Оставете един палец нагоре, абонирайте се за канала ни, за да следите още актуални новини свързани с ЕС и бъдете здрави!